Къде е твоето тихо място? Почини си. Усети вятъра. Усети всеки миг. Наслади се на живота си. Той е дар. Ти си дар. Хвали утрото, защото там се намира животът ти. Буден си. Имаш дъх. В теб има вложено жизнено дихание. И Творецът те обича. За теб има бъдеще и надеждата ти няма да угасне. Весели се в младостта ти и всичките ти пътища нека бъдат добре отредени. Не се отбивай нито надясно, нито наляво. Отклони краката си от зло. Виж птиците. Усети въздуха. Дишай веднъж и проникни в съзнанието си. Виждаш ли нещо? Аз виждам планини на успех. Горе на високо. Колкото се може повече. Творецът ти е с теб и той ще ти помогне. Не се безпокой за утре. Утрешният ден ще се безпокои за себе си. Достатъчно е на всеки ден злото му. Така или иначе се случват злини в света. Погрижи се за себе си. Бъди тих за кратко.